Днес сме една от малкото. Известно е, че в Европа има 9 кръга на Формула 1. Днес сме една от малкото държави, които разполага с проектодоговор. Нещо повече. Имаме движение в преговорния процес в посока облекчаване на условията, подобряване на условията от гледна точка на българската държава. Казвам българската държава, имам предвид комплексно въпрос. Формирането на акционерно дружество, разбира се, с частен капитал, винаги съм казвал, че държавата в условия на криза трудно може да се ангажира финансово в едно такова съоръжение и неговото изграждане. Въпреки, че основният печеливш от едно такова съоръжение е държавата. Няма значение дали държавата е Белгия, дали държавата е Германия, дали държавата е България. При перспективите или по-скоро липсата на перспективи в Турция и Унгария, България наистина има уникален шанс. Включително ангажирахме изключително подготвени, компетентни и влиятелни хора да ни консултират в преговорния процес. Има достатъчно ясно и еднозначно заявен инвеститорски интерес. Има два въпроса, на които трябва да има споразумение между българската държава. Пак казвам, не става дума за държавна инвестиция. Не става дума за държавна гаранция. При ако някой прави такива внушения, това е спекулация. И за MotoGP, и за Формула 1. Два въпроса, които трябва да бъдат уточнени с ръководството на Формула 1 и на MotoGP. И тук е ключовото място на министъра на спорта. Ние имахме нарочна среща с господин Богдан Николов, с министър-председателя и с министъра на спорта. Аз се боя, че вече нямаме кой знае колко време. Пак казвам, надали има друга държава в света, не само в Европа, която да е получила два проектодоговора. Втория с много подобрени условия от гледна точка на българския интерес. В това число и на инвеститорите. Имаме уверенията на министър-председателя, че категорично подкрепи проекта. Имаме уверенията на министър-председателя, институционалните уверения за решението технологичното, т.е. определено е местото, местото е заделено за такива нужди. Извървян е огромен път. За тази година и половина аз не искам да се връщам какво ни е коствало. От ругатните и обидите в някои средства за масова информация, през спекулациите, не искам да се връщам назад. Но днес факта е този. Имаме предоставен проект за договор, който договор има изразена готовност от господин Екелстон да бъде подписан веднага. Имаме заявена волята на министър-председателя. Имаме отредено местото за съоръжението. Имаме готов проект на съоръжението, включително подготвена и подготвяща се негова геодезия. Имаме заявен инвеститорски интерес. И трябва да бъде направена още една стъпка от страна на министъра на спорта. В интерес на истината, министър-председателя господин Борисов много ясно пред нас заяви, че възлага на министъра на спорта отговорностите по финализирането на проекта. И аз се надявам, че това ще бъде направено. Казвам го с тревога и с болка, защото знам колко усилия сме хвърлили. Защото знам какво означава да убедиш човек като Барни Екелстон, че България е готова и може. Защото знам каква подкрепа сме имали от хора, които познават Богдан Николов и знаят какво значи неговата дума. От хора, които знаят какво е направил Организационния комитет за мотоциклетния спорт, знаят какво сме постигнали, знаят какво може. Знам те колко доверие са инвестирали в нас. Аз много добре разбирам изграждането на такова съоръжение днес в България какво ще означава. В условията на криза изграждането на такова съоръжение ще повлияе изключително благотворно върху българската икономика. Изключително благотворно. От гледна точка на перспективите. България ще влезе в друга орбита. И шанса на днешното правителство е да влезе в историята на България. Нямам предвид да остане в историята, имам предвид да влезе в историята на България като правителство, което е изградило трасе за Формула 1 и MotoGP и като правителство, по чието време България е станала домакин на Формула 1 и на MotoGP. В региона няма друг тип такова спортно съоръжение, което да създава възможности и условия, или поне такива съуверенията. Аз вярвам безрезервно на хората, с които сме се консултирали, че едно такова съоръжение може да бъде натоварено 200-220 дни годишно. Така че аз много се надявам в рамките буквално на дни
да имаме съответната стъпка от страна на министъра на спорта. Аз не казвам, че нещо му пречи. Това е действително голям проект. Не мисля, че нещо му пречи. Нещо повече в разговорите, които сме имали. Така съм с впечатлението, че той има желанието да подкрепи институционално и със съответните стъпки и действия изграждането на трасето. Сега много е важно ние да не вървим срещу себе си. Значи това, което ние като организационен комитет, казвам го съвършено ясно, можехме да направим, надхвърли моите очаквания и първоначалните планове. Аз не обвинявам спортния министър, аз казвам, че се надявам спортния министър до дни да направи стъпката, която е договорена с участието на представители на господин Екелстон. Въпросът е да бъде заведена кореспонденция, в която да е ясно на какви два въпроса търсят отговори българските инвеститори и българската държава. Това е стъпката, която трябва да бъде направена. Тя е достатъчно елементарна и не съвсем трудоемка. Да формулираме двата въпроса. Не, нека все пак да не. Това са неща, които имат конфиденциален характер в не толкова от гледна точка на българската държава, колкото от преговорния процес с представителите на господин Екълстон.